Гостенката ми днес печели първия и единствен златен медал за България от зимни олимпийски игри. Много ми е приятно да посрещна на кафе Екатерина Дафовска. Добре дошла! Много се радвам, че си тук след 20 години, наистина. Обаче, толкова пък неща си събрала за тези 20 години. Заповядай. Кафе. Днес обаче имаме много хубав повод да те поканим, Кати. Да. Това е една кампания на Nestle, живее активно. Ти си част от нея още от преди много години. Да, може би. 12-13, а Nestle вече за 15-та поредна година. А утре стартира всъщност тази годишната кампания. Разказвай ми малко, какво е планирано, какво ще се направи? Планирани са 4 маршрута в София. 11 часа стартираме официалното откриване на НДК. Да. И след това всеки може да заповяда с тротинетки, с колелета, с домашни любимци, да направиме всеки колкото е възможно повече крачки, след което ще се сметнат общо за дена. Идете, много крачки трябва да се направят. Да, но не е невъзможно. София, сигурно? Парковете са големи. Южен парк, Северен парк, бяха милиони, 15 милиона. Колко бяха крачките? Много голяма цифра бяха. 15 милиона, мисля. 15 милиона. Да. Това някой изчислил ли е колко пъти да обиколим България или да отидем до морето? Който иска да си може да изчисли, да, колко пъти може да се обиколи земята, да се изкачи някоя планина. Много е хубаво, че стартира от утре, защото утре е Европейски ден без коли. Така че всеки от нас, колкото по-малко се качи утре на колата си, толкова по-добре, защото не е самоцелно това да правим тези крачки. Така пазим природата. Така пазим... и особено въздуха на София, който има нужда наистина да е малко по-чист. Тъй като ние, които живееме близо до планината и в планината... Вие сте щастливци. Да. Направихме и ние определен брой крачки. Направихте, някак си се предизвиквахте спортистите. Да, да. Те Владо Николов май те предизвика, да, нали точно така? Точно така. Ние с него сме приятели още от Белмекен. Познаваме се и приех предизвикателството. Направих 8 км и 300. До къде беше тръгнала? До язовира в Пампорово. Да, да. Да. Нашия хотел се намира в центъра и там си живееме с моя съпруг. Така че това не е редовно. Една от редовните обиколки, които правиме, много приятна, и езерото в момента е пълно. Ей, че хубаво. Така. А има и хубаво време, слава Богу, можем да походим спокойно пеш, нищо няма да ни стане. Въпреки че като казвам, че можем да походим спокойно, има хубаво време, ти направи тази инициатива зимата. За първи път, нали така? За първи път, по моя идея, така говорихме с нашите партньори, че е хубаво да направим и зимно живее активно. И така мисля, че много добре се получи. На Боровец го проведахме. Имаше всички зимни спортове. Там се включиха и Сани Жекове, и тя обучаваше децата на плаца с сноуборд. Да. Аз бях на стрелбището с пушките. Също така волейболистките бяха, Данчо Йовчев, нали, те повечето бяха за атракция и мотивация. Ама това е много важно, такива хора да покажат на децата, на подрастващите, че те го правят. Да, защото... мисля, че наистина се получи много добре и трябва да продължим и зимата с едно следващо. Давай. На Пампорово. Зимата е твой сезон, да. Трябва наистина да го да направиш и зимното живее активно в традиция. Ако са доволни, разбира се, всичко е наред с вируса. Като кажеш вируса, какво се случва с биатлона? Ти като председател на федерацията, какво ще има ли състезание? Как вървят нещата? Отборите, не им ли е криво? Отборите се готвят на пълни обороти. Не сме спирали за секунда. Сега края на месеца очакваме да кажат световните купи в какъв вид ще се проведат. Защото има идеята да не се сменя всяка седмица различна държава и световна купа. Може да бъдат само на едно място или на две. Но със сигурност световните купи ще се проведат. Единствено няма да се провеждат европейски купи и джуниор купи, най-низкото ниво, което последните години направиха.
Дано не се променя нещо наистина и да останат състезателите. Биатлонът е много интересен зимен спорт и много хора го следят. Така и си представям тези момчета, момичета, които се готвят, които чакат тези състезания, както се случи с Олимпиадата. Това е ужасно. Ти представиш си за твоята Олимпиада. Да се беше случило да ти кажат, ми отлага се Олимпиадата. Ами да, не е приятно, особено за спортисти, които са в края на спортната си кариера. За твоите Олимпиади, но аз си говоря за златния медал, но няма значение. Да, за мое щастие там, аз бях на втората си Олимпиада съвсем рано и на 22 години. Но пак казвам, наистина не е приятно такова състезание, което го чакаш 4 години да бъде отложено. Дай Боже всичко до година да се проведе и за лятната Олимпиада, и за зимната. Дай Боже. И ваксината, която се чака, наистина, да. Дано да си отива този ужасен вирус. Не знам, какво се настани така трайно. Не го искаме вече. Кажи ми, как са синовете ти? Ами, синовете, големия ми е вече трети курс. Той беше в Щатите, нали така? Стипендия, да. Изцяло, цял съм стипендия на университета в Мисури, Колумбия. Добре се представя. За съжаление, една година нямаше никакви състезания, но в събота имаше едно състезание. Той есента участва на по-дълги дистанции. Той е атлет. И се справя самостоятелно и много добре. Да. Браво на него. Малкия избира зимните спортове, нали така? Да, малкия, поради това, че Радо Янков е от Чепеларе и наистина много деца се запалиха след неговото спечелване на купата. И нашия се запали по сноуборда и така трета поредна година вече с много голямо желание участва. Много малък, всичко е пред него, така че дай Боже. Шести клас е, да. Ако има желание и мотивация, аз на всяка цена не ги карам децата си да спортуват и на сила. Но примерът, това за което говорим, това как се включвате популярни хора в тази инициатива. Още веднъж казвам, много се радвам за повода, по който си тук. Живей активно, утре стартира Европейски ден без автомобили и специален празник, разбира се, за България. Но независимо, че си във връзка с тази инициатива, тук аз ще използвам, докато си тук, да ни разкажеш някои истории, които знам, че ще е приятно зрителите да чуят. И аз си вземи едно лище, да видим едно. Да. Руце тук, да видим какво очакваме. Да ти отстрелят мишените. Така. Да, това е един мой спомен от 99-та и 2001-та. Нямам много време мина. Тя е интересна историята, точно кога се случило. Да, но имах такъв случай на преследване, дисциплина, която са много нагъсто спортистите и на рубежа пристигат доста хора. В момента, в който трябваше да легна аз на кичето и да стрелям, французойка ми застъпи ската и паднах. При което ми изпаднаха пачките с патроните. И аз докато ги събра, докато легна, тя легна на следващото киче, постелката, която е на коридора. И започна да стреля, сигурно. И започна, но беше левичарка. И може би, защото аз закъснях с моята стрелба, и тя просто се насочила в моите мишени. И почва от ляво надясно. Аз лягам, гледам, някой ми стреля в мишените. Аз почвам от дясно наляво. И много бързо свалихме мишените. И отзад чувам моя треньор. Казва, Катя, стреля ги във въздуха. И аз чуех дали да й помогна. Да, дали да обърна. Изстрелях един или два изстрела в нейната мишена. След това набързо ги изстрелях. И добре, това няма ли някакво, не знам, наказание или не да си е гледал къде стреля, да не е стрелял по твоите мишени? Ами, в последствие Международната федерация въведе камери, които са на самото стрелбище и следят изцяло всяко едно движение, даже и попаденията се следят, така че може да има някакво наказание, но тогава се разминах. По проста причина, че нямаше такава камера. Ти нямаш вина за това, че някой е седнал и ти е тогава, дори и сега да е. Единственото условие беше да съм се изстреляла патроните и да тръгна без да имам патрони в цевта. Да е внимавала къде стъпва. Ето това има, как се казва, видов ден. Настъпила ти е ската, паднула си. Всичкото отгоре се класирах осма и тогава, нали, изчаквахме журито да се събере, да реши
Да. Дали трябва да ме накажат или не, но в последствие не можаха да измислят нищо. Какво остава? Да. Айде да взима и другия свитък, да видим какво е. Така, тук да видим. Единственият медал, разбира се, да. За сега, да, наистина единствен златен, но продължаваме да се бориме. Дай Боже да имаме и друг, за сега обаче ние единствени и ние си се гордеем с него. Знам, че са те питали всичко сигурно за тази Олимпиада, почти, да. Но на мен ми стана много странно това, че ти не си била нито развълнувана, кой знае колко, нито разтревожена, тръгвайки по трасето. Странно ми стана, че си тръгнала не с ски, които са били предвидени за състезанието. Ами, простата причина е, че наистина сезона преди Олимпиадата не ми вървеше въобще. И никой не очакваше от мене подобно класиране. Пак казвам, когато стартираш от декември месец до февруари, по-добро от 34-то място нямах. И така, и аз малко се бях отчаяла, разбира се. Но... Тоест не възлагаха надежди на теб и това. Това беше психологически много освобождаващо да не очакват от тебе и винаги съм го повтаряла на нашите спортисти, че когато си напълно освободен, можеш да покажеш целия си капацитет. Много трудно на Олимпиада да се случи. Добре, защо тръгна с ски, с които не е трябвало да тръгнеш по трасето? Това се случи, защото нашия екип, треньорите, няколко дни преди това бяха взели ските, които най-не вървят, така да се каже, и ги бяха занесли на специални структури в Япония, на японска машина. И това беше, може би, от новостите, които навлизаха тогава в ските. И така се оказаха, че най-бавните ски станаха най-бързите. Ох, Катя, аз гледам и не знам и се вълнувам, независимо колко време е минало. Представям си ти. Тук е имало един много момент, в който ти просто си откачила. Колкото си била спокойна на терена, толкова си поудяла от напрежение, докато минат 70 човека след теб. Така е, защото общо стартираха 88 човека, 18-ти номер. Трябваше да изчакам 70 човека да финишират. А не ти ли казват все пак? Тъй като бях преден номер, единствено треньорите на последна обиколка ми казаха, че се боря за медал. Това беше информацията, но не знаеш нито какъв цвят е, нито какъв медал. Но си казваш... Нито дали ще остане до края така. Да. Когато обаче се оказва, че ти си с златото, разбрах, че Иван Славков, светла му памет, е променил целият ред на награждаването, за да ти връчи лично медала. Ами да, за него наистина беше исторически, за всички моменти. За всички ни. И помоли хората от Международния олимпийски комитет да променят церемонията просто, така че той ми закичи медала на официалната церемония. Кога усети, кога се разплака, кога се отдаде на тая емоция, защото явно, когато се е случило, химна, не си осъзнала. Като чуеш химна, просто това е... Да. Това ми беше мечта. Ох! Да, и тук и посрещането беше. Аз изпомням този момент. Всички това... Ами да, незабравими моменти. Ох! Чакай, пак последно, добре, последното отварям аз, да видим какво ни се пада сега. Отново на трасето в Беларус. Отново, защото ти отдавна вече не се състезаваш, но това е от сравнително скоро време. Доста след като си спряла да се състезаваш. Да, преди 4 години по покана на Даря Домрачова. Тя пък измисли такъв благотворителен формат, в който да събира пари за деца, хосписи в Беларус. Да. И покани всички големи по-известни имена. Да. Три поредни години успя да проведе този формат. И, тя ти се обадила лично да те покани, нали? Да, така? Да, разбира се. Ние да. Се познаваме, защото тя беше още много малка, когато аз участвах в Русия на състезание и тя идваше до мен и ми се радваше. Също така един и същи треньор ни е тренирал и то е причината да отиде тя в Беларус. Имаме общи теми, така че
Едни много хубави състезания се получиха там. Притесняваш ли се след толкова години да отидеш там при, освен теб, при другите легенди, защото някои от тях може би до по-късно са тренирали? Ами някои, да, някои наистина се поддържат и много тренират, продължават физическа подготовка, докато аз си мислех, че с 9 тренировки ще бъда добре, но на стрелбата, както винаги, разчитах и първата година с Рико Грос на смесената щафета станахме трети. А като кажеш на стрелбата, тук другото интересно е било, че са ви дали пушки, които май само ти си знаела какво да правиш с тази пушка. Общо взето, да, защото те бяха руски пушки, които аз като девойка в юношеския отбор съм стреляла с такава пушка 2 години, но западните спортисти не бяха виждали такъв модел пушки, но който е стрелец, наистина се справи. Тогава си спомням, Рико Гросе беше разгубил цялата пушка, докато не си нагласи спусъка, не тръгна въобще, но стрелците се справят с всякакъв вид оръжие. Най-хубавото е, че освен за вас участниците, за всички там е било изключително събитие. Празник, да. Това беше един хубав празник. 13 000 човека публика се бяха събрали. И почти като на световна купа се върнахме така в спомените. Кати, ти си страхотна и си наша гордост и аз ти благодаря за това гостуване. Още веднъж призоваваме да се включат всички в тази прекрасна кампания. Живей активно! Утре се опитайте да ходите колкото можете повече пеш. Не разчитайте на автомобилите си и цялата седмица всъщност, не само утре. Успех! Трябва да се направят тези 5-15 милиона крачки. Благодаря ти за това гостуване. И аз благодаря.